Здравейте! Добре дошли в поредният епизод на IT Talks, като гост-лектор днес ще бъде Виктор Пенелски. Това е кой епизод? Трети от поредицата, като за следващият информацията можете да откриете в страницата на Software University и там можете да зададете въпросите си към лектора. Виктор, искаш ли да се представиш и да разкажеш малко повече за себе си, за програмирането, как стана цялото нещо? Всички те стана ли път. Добре, много благодаря за представянето ни. Аз съм Виктор Пенелски, занимавам се всъщност на две фази, бих казал, с програмиране основно. Първата беше всъщност 2006 година, наскоро си изрових имейлите и стана много интересно как се запалих в програмиране. Играех в компютърни игри много, като тинейджър, и покрай тези игри, хората с които общувах там, някои от тях бяха вече добри програмисти и междувременно аз бях такъв, нали, кодьор, който си правеше просто някакви игрички на гейммейкър, на хобби. То дори не е хобби. Мисля, просто си цъках тези, дето драг енд дропваш някакви обектчета и стават някакви неща. Обичаме да си прави игрички. Или примерно с на Warcraft 3 map editor-а да си правя къстъм карти. С такива неща обичах да правя. Където имаш някакви супер базови малки скрипчета, които трябва да правиш. И покрай един от тези хора в игрите, които играе в компютърните игри, не знам как той реши, но този човек буквално. Мисля, той е виновен да съм програмист, понеже се надъха да ми помага да уча. Пращаше ми глави от книга, тогава учих на C++. Реално пращаше ми глави от книга на C++ и казваше, прочети сега тази глава, като я прочета, това беше по мейли. Gmail, що беше отворил. Там 2004 година беше отворил Gmail, 2006 година е това. Праща ми глава, чета, после ми праща задачки, после ми казва защо съм ги имплементирал грешно и ми показва как ги направя правилно. И така, по-мъничко на седмица стигнахме до направенето една супер проста игричка на C++ от нулата, нали, енджин, че наше написано. И така започна всичко, реално. Супер! А то реално тези неща за игрите, които ги правиш, пак ли бяха на C++? Това ли е първи език, който така докосна? Всъщност първи език, който уча, ако мога да го нарека език, е GML, Game Maker Language, който е скриптов език за скриптане в Game Maker. Да. Ясно. Но C++ е първият истински език, ако мога да нарека, който съм. Да. Значи игрите са това, което те е забавило към програмата. Изцяло, да. Ти имаш много интересен бекграунд, аз днес между другото. Не знам защо понавих, влизам на хората в LinkedIn, защото там те се го структурират по години и така нататък. И твой профил беше изключително интересен, защото ти беше започнал, беше минал през систем администратор, customer support, после човек, който играе покер професионално и обучава хората да го правят. Някакси имаш много интересна предистория. Как въобще така се втурваш от едното нещо в другото? Как прецени кое ти харесва и спря точно на програмирането и този Java и Kotlin? Ами то може би така изглежда в LinkedIn, понеже съм го направил да изглежда корпоративно. Ага. Но реалната история е, че аз като човек съм супер компетитив и винаги искам да съм колкото мога по-добър в това, което правя. И всъщност аз си разделям живота на три фази. Нали, първата, там ученическата, където кодя си някакви работи, цъкам си някакви неща. Нали, завърших 2S, където супер много ми помогна да имам някакво образование. И там се направих първият проект, който беше на PHP. Всъщност това е 2009 година. Да, беше и PHP девелопър, също така било в това видео. Не би го нарекал девелопър. А реално, всъщност това е много интересно нещо. Това е сигурно беше едно от първите места. Това е 2009 година, в което ние имахме задължителни стажове. И ходихме на стажове лятната ваканция. Тоест, стаж е малък, мисля, той е примерно месец, даже не беше месец, но 2 седмици, 3 седмици, нещо такова. И аз там за първи път се сблъсках с реална работна среда, видях реални хора, които пишат код, видях, че не е толкова страшно, защото аз докато учих и правих някакви, нали, неща на терминала, буквално не можех да си представя какво е това веб заявка, какво е това визуален интерфейс, нали, сложна работа, докато, нали, не разбереш, то е просто това ти е view частта, независимо каква е тя. И така се назалибих и направих и дипломната работа на PHP. След това обаче, аз по това време учих и Cisco и се занимавах малко с такива с нетворкинг. И започнах работа напълно без да знам за какво става въпрос, като в кол-център, където си мислих, че се занимавам с нетворкинг, а всъщност дигах телефони. Като тех съпорт, предполагам. Да. Да. Дигах телефони, хората ми се обаждаха и питаха, и трябваше да буквално да им бъда такъв, сега не знам колко още да има ползвам, но ритард чек. Ага. В смисъл, пробвахте ли да си рестартирате рутера? Пробвахте ли да извадите какво и да го върнете обратно? Видите, те е един списък, който става да минеш през него и аз това ми задържах точно 3 месеца. А паралелно с това, аз вече, нали, съм студент в Нов български университет и играя покер.
като хоби просто чета си, играя, много съм зарибен, започвам лека по лека да се зарибявам супер. От това същото как започвам да играя покер е дълга история, така че няма да я казвам цялата, може би някакъв друг път. И какво става тогава? Стигам третия месец в кол-центъра, точно ще ме повишават вече в някаква по-перманентна позиция, мина изпитателния срок, алабала. И аз започнах да изкарвам повече пари еврич на месец от покера, който играя между другото след работа, отколкото ми беше заплатата на работа. И аз реших ми така, че не ми харесва много да работя тази работа. Сега, между другото, много е полезен customer support experience. Ако работите някъде 3 месеца като customer support, да знаете поне тези хора как се чувстват и да не ги псувате по телефона. Да, всеки го казва това, между другото, дето работи като... Добре, аз имам един въпрос преди да продължиш с покера. Ти все пак, нали, си гледал някакви курсове на Cisco, нетворкинг и така нататък. Това въобще беше ли ти полезно с работата или просто четеше, нали, някакви такива заготовни въпроси предварително? Тоест, разви ли ти някакси техническите умения тази работа като technical support? Специално тази работа, ако исках да прогресирам в нея, те скараха 60K, мисля, че и бяха работиха за някакъв английски, Be Unlimited, английски провайдър на интернет. И нивото support, реално, което аз работих в него, беше на entry level, което имаш просто един списък неща, които трябва да провериш. По високите нива, реално се занимаваха с някакъв network. Те вече бяха по-скоро като си сабмини и network администратори. Ако бях тръгнал там, може би щеше да има смисъл. Иначе като цяло мисля, че е супер полезно. Сега не бих казал, че всеки девелопър трябва да завърши Cisco. Единственото нещо, което аз помня, освен нали, не помня как се конфигурират Cisco рутери, което е доста специфичен knowledge, но примерно 8 модела го помня оттам. Един акроним за помнене, между другото, не знам дали го знаеш. Please do not throw salami pizza away. Не, обяснил. Това е, идеята е, че като цяло в такива изречения много по-лесно се помнят концепции. Примерно сега, ако ме накараш да ти кажа 8 модела, аз не мога да ти го кажа просто така. А това е изречение? Но please do not throw salami pizza away подрежда първите букви на всеки леер от 8 модела и сега ще опитам да го кажа и сигурно ще се изложа пред камера, защото съм притеснен, нали? Притеснен човек съм. Аз съм... Първо е physical, please. The, data link. Yeah. Do not е network. Yeah. Throw е TCP/IP. Salami е session, pizza е presentation, away application. Please do not throw salami pizza away. Това и аз ще го запомня, между другото е много яко, наистина. Аз всеки път ми избягва по някой леер от това. Но да, и за нетворкинга, между другото съм много съгласен. Не знам ти реално като девелопър как го чувстваш, защото аз примерно също така за обща култура и за един изпит в университет също така. Тръгнах да гледам курс по мрежи, обаче като дойде самата част с конфигурацията на рутери и така нататък и някакси просто доста ми доскоча. Но преди това концептуално ми беше окей да ги слушам тия неща. И прецених, че може би не е моето нещо. Това е и не бива, нали, да се занимавам по-навътре, щом не ми е интересно. До кое ниво е мислиш, че е окей да се задълбай един програмист в мрежи? Ми, като цяло, нали, първо, това, което ти си направя е супер яко. Аз също имам този менталитет. Ако учиш нещо, е много важно ти е интересно по някакъв начин. Ако въобще не ти е интересно, по-добре не се занимавай с това не само за учене, и като професия. Нали, ако не ти харесва, да станеш нетворк администратор, очевидно, нали, що не ти харесва. Да. Иначе на сила да го работиш, кел файда. Иначе, моята максима е едно ниво по-дълбоко от това, което ползваш. Какво разбирам? Ми, да кажем, че ти ползваш някаква... Там ти пише JavaScript, нали? Yeah. Примерно Ajax заявка правиш. И това е, знаеш, че като ти напишеш, ще ти върна някакъв резултат. Да, това не е достатъчно. Да. Реално едно ниво е да видиш как е имплементиран Ajax. Да видиш какво всъщност правиш, да разбираш малко повече от HTTP протокола. Да знаеш, нали, каква е разликата между HTTP върбовете или как се създава REST API. Нали? Това пак е доста високо ниво. Нали? Не съм слазал дори в този момент на TCP да броим пакетчета и да гледаме хедери. Yeah. Но едно ниво зад това, което ползваш. Да. Мисля, че също да, полезно е да се гледат хората, които се занимават. Добре, аз те прекъснах за историята, ти стигна до момента с покера. Покера стана твоето нещо, започна да играеш и си учил в университет. После какво се случи? Да, и аз си казах, нали, аз съм от хората, които като правя нещо, искам да го правя добре и да олинна в него. И аз реално, леко съжалявам сега, но аз реално прекъснах университет в този момент. Напуснах работа и прекъснах университет, за да съм фултайм покер играч. Защо? Аз ходих на лекции, седа си в лекцията, учим някакви супер интересни неща за програмиране, учим статистика, учим... имахме дори машин лърнинг тогава, това е 2010 година, това е много по-преди сегашния бум. И това е супер интересни работи, аз седа начина и смятам game theory, optimal модели, смятам ситуации и смятам статистика напълно различна. Поне не пълно същите концепции, но свързана с домейна, който ми е интересен. И като видях, че просто си губя времето и реших, че няма смисъл.
И реално прекарах известно количество години, играйки изцяло покер, като бях по това време и треньор за Poker Strategy. Това беше един от по-големите сайтове за обучение на покер играчи. Те просто създаваха българско комьюнити, аз дори не знаех, че го има, бях само в американското. И ми писаха по едно време, искаше да пробваш. Направих един тестови запис, вече им хареса. И после бая години за тях създавах educational content под формата на видеа и тренировки на живо. А то реално това какво представлява? Учиш хората как да играят покер? Ми, най-простия ли тренировка? Как по-добре да играят? Представи си го, това е времето преди да имаш стримове, ти нямаш Twitch. Mm-hmm. Какво правим? Бродкастваме аудио, само аудио и отварям, да кажем, 4 покер маси. И играем тези 4 покер маси. Едно време? Да. Добре, това е друг. Аз съм играла само на една и не ми е толкова известно, добре? Принципно и до 24 съм играл, но това е друг въпрос. Играеш ли се едно, представи си стрим на живо сега, както е в YouTube или в Twitch, ама нямаш YouTube и Twitch, и ти правиш това и говориш на хората, сега имам тази ръка и ние ще правя това заради тези причини. Идеята е хора да видят ти как играеш на живо и да обясняваш насловен си процес. Това е единия вид, нали, по-сложните вече са конкретна тема. Да кажем, bankroll management, как си управляваш финансите, как да не се тилтваш, как да контролираш емоциите си, как да създаваш добри навици. Всички тези неща са част от репертуара на добър покер играч. Mm-hmm. Ти, между другото, така като се замисля, това на доста неща може да те научи. Определено. Добре, реално като играеше покер, ти каза сега, че те са, нали, си изкефили и си започнал да обучаваш, тогава ли усети някак, всъщност преди това преподавал ли си или тогава усети, че имаш афинитет към преподаването, защото сега преподаваш програмиране. Така че, примерно на мен, това, което ме накара да го усетя, че в един момент се замислих, че хората винаги са ми казвали, че обяснявам добре. Примерно обяснявам нещо на по-прост език, хората дет не разбират, започват да го разбират. И аз тогава се замислих, бе, може би, мога да обяснявам, дай да пробвам и се захванах, нали, с преподаване. При тебе това ли беше момент? Това, което каза, мисля, че е най-важното умение, реално, да можеш да вземеш нещо сложно и да го раздробиш на разбираем език. Yeah. И това даже разбираем език зависи от аудиторията. Сега разбираем език за фронтенд девелопери, които ти би говорил един, разбираем език за, примерно, продукт човек, който не разбира нищо от JavaScript, друг. И yeah. Това, което каза, мисля, че е много ценно умение, което имаш. Аз, всъщност, даже не бих нарекал, че съм имал толкова афинитет към преподаване, по-скоро това беше нещо свързано много тясно с домейна, който ми е интересен, това в случая покера. И понеже аз така и виждам, че съм all-in в него, нещо, което ми доставя удоволствие е да споделям това, което съм научил. Като направя някакъв, имам някакъв проблем, намеря някакви грешки, да съм супер отворен в това, което правя и да комуникирам с други хора. И то беше просто натурална прогресия на факта, че аз тогава си блогвах във форма всеки месец какви цели имам, какво правя, какво съм постигнал, поствах ръце, нали, дискутирах такива теми. И то просто беше с едно следващото нещо, което правиш в тази насока. Да, наистина човек, аз не знам, аз се чувствам някак си по-полезна като за обществото, като шервам нещата, които знам и съм видяла. Добре, после реално програмирането, когато го започна, ти предполагам, мисля, че беше имал една-две компании преди тази, в която работиш. Ами, реално, ако говорим стажа, който имах в Orbitel, който май вече ги няма, да. Те бяха 5 човека, нали, екипа, и аз бях за някакъв седмица там. Започнах в PaySafe, всъщност между покера и това има още една, нали, голяма част от живота ми, тя беше втората голяма част. Може да предхочим нея така или иначе. Първият беше покера, вторият е напълно ненатурално компютърни игри. Mm-hmm. В смисъл, че обикновено геймерите стават покер играчи, не обратното. Не покер играчите стават геймери. Но да. Две години си бях таймбоксал да играя компютърни игри професионално, нали, да кажа това ще правя, защото имах някаква серия от там неудовлетвореност от това, което правя в покер, задавах си въпроса, искаш това да го правиш след 10 години, защото в момента им беше много приятно, изкарвах пари, бях с много умни хора, си говорих по цял ден. Нали, когато ти това го има и за програмирането, за чого го има, всяка една сфера, ако правиш нещо само за пари, нещата не стават, смисъл, не губи се мотивацията. И когато започнах покер да не ми е чак толкова мотивиращ, в смисъл, че си казвах, добре, Виктор, нали, правиш го това, харесва ти в момента, ама сигурен съм, че искаш цял живот само това да правиш. И нещо, което най-много ми липсваше, беше да създавам. Не мога да създавам нищо. Нали, това е нещо, което в програмирането го чувстваш, ти си буквално магиосник. Много кеф, това е вашето аватарче на софтуни. Да. Защото ти взимаш едно празно парче бяла хартия, бял екран, пишеш на него магически инкантации и стават неща в реалния свят. Да, това е много готино. Нали?
И аз просто тогава бях на 24, може би, или 23, дадох си един таймбокс от 2 години, понеже винаги ми е било мечта да се пробвам да съм прогеймър и казах, пробваш, защото като станеш на 30, няма да искаш да пробваш и ще съжаляваш, че не си взел тази възможност. По принцип да, хубава човек да опитва някакви нови неща. А то реално какво, какво правиш ти до през тия 2 години? Тоест, играеш някакви игри, снимаш, качваш видеа и така нататък или? Ами по-скоро аз играх пак само една единствена игра, League of Legends се казва, и се опитвам да стана много добър на нея. И не съм имал за добро или за лошо много големи успехи в нея. Най-голямото нещо, което направихме е, че нали, с други познати покрай играта успяхме да се класираме за първото балканско първенство, което беше в Гърция, и успяхме да спечелим реално в Гърция на финалите. И това беше, не знам коя година, има го там, някъде по YouTube историята. След това се опитвахме да влезем, да направим отбор. Ние направихме, може би, един от първите така по-сериозни български отбори. По-сериозни в смисълът, че опитахме да следваме западния модел, който тогава беше популярен, да сте в Gaming House. И бяхме в един мезонет на руски паметък, където бяхме 5 човека в една къща, в която живяхме, ядяхме, спахме, че поправихме и играхме по 12 часа на ден. Това си мислех, че само по филмите съществуваше за другото наистина. Просто никога не съм виждала чак толкова зарибени геймъри. Реално всички, така, които ги гледам покрай мене, по-скоро за разтоварване, за хоби и така нататък. Аз между другото не съм ти казвала една тайна, но когато ти ние реално, нали, за първо преди да започнеш да водиш в софтуни курс Java Advanced, си говорихме за семинар, обаче ти така не успя да намериш време, така и не се разбрахме. И тогава, когато реално дойде момента, в който ти се включи в курса, някой от екипа ме попита дали имам някакво твое видео, как говориш, как водиш и така нататък. При Google Search аз не открих лекция, въпреки че си водя, те бяха такива незаснети просто. Интернет им пратих лигата от клипчето в YouTube канала ти, при което викнах, нали, реално момчето митко, на което го пратих, а той също е фен и супер много оцени, нали, това как обясняваш и супер много се зарадва. Така че, реално това беше първото нещо, което видяха с теб, начина по който обясняваш и то реално може да се прецени човек как говори, как се държи от такова. А, гес може, да. Да. Добре, а имало ли реално някакъв момент вече след като ти всъщност, когато започна работа като програмист, тогава реши ли, че това е, решил ли си в момента, че това е твоето нещо? Това искаш да се занимаваш или по-скоро не знаеш дали вятъра нята отвея някое ново начинание или? Ми то не е толкова за вятъра, по-скоро е, аз ти казах, като правя нещо, аз правя нещо, което много ми харесва, много искам да правя и му се отдавам напълно. И за мен това в момента е, за мен програмирането, не съм програмист, това за мен не е работа, това е професия. Нали, това е нещо, което, нали, както казах, 2006 година съм почнал да правя. Малко съм сайдтракнал с някакви други проекти по пътя. И сега вече го правя фултайм. Като го правя фултайм, не ходя просто на работа с идеята да се свърша там, ще скъм нещо на клавиатурата, ще скараме една хубава заплата и ще правя после някакви напълно други работи. Не че имам нещо против хората, които правят това. Просто смятам, че ти като работиш нещо, това ти е сигурно половината или повече от половината съзнателен живот. Ако ти работиш нещо, което въобще не ти харесва, само за да можеш да съпортваш по-малко от половината част от живота ти, това е, в смисъл, за мен лично би било неприятно. Аз бих чувствал, не бих чувствал добре. Ама аз мисля, че то реално в IT няма как да се получи. В смисъл, как програмираш, като не ти харесва? Има. Познавам много такива хора. И на ги кефи да програмират, не си харесват работа, обаче пишат го. Това е нещо, което ти няма желание да учиш реално. Да, и спираш да учиш. И какво пишеш? Едно и също нещо. Да, то се променят нещата. Няма значение. Има се стари технологии, които трябва да се поддържат, има стари сервиси. Има компании, които са много големи, в които просто трябва да има една маса хора, понеже това е изискване там от инвеститори или от каквато и да е гледна точка, project менеджмънтърска гледна точка. Трябва да имаш точно, да кажем, 1000 инженера. И това е, имаш един тон хора, които не вършат никаква работа. Те просто са там за бройката. Пият кафето цял ден, няма да свършат нещо я не, получават лоша перформанс оценка, не им показва, имат такова заплата. Да. Има много такива хора. И много тъжно е, ако се попаднеш в ситуация, в която си обграден само с такива хора. Много е важно за мен поне да има в окръжението ми, нали, много мотивирани, надъхани хора, които, покрай които аз мога да уча и да взимам от тях. То реално екипът е, според мен, аз това примерно ще е първото нещо, което гледам в една компания, нали, после са заплатите и другите неща.
ти реално в твоят екип, вие колко души сте, реално аз винаги съм си мислила това, нали, примерно аз ако отида сега на работа като девелопър, на мен ще ми е супер окей, защото едва ли не аз няма да започна като някакъв архитект, синьор и така нататък и все ще има от кой да уча, ако е связ на компанията, нали. Но има ли някакъв момент, в който примерно ти надграждаш технологично ниво и примерно достигаш до някакво ниво, в което хората се учат от теб, а не ти от тях? Има, разбира се, това много често се случва, във всеки един момент. Дори бих казал, че ти споменава тук архитект, нали, и синьор, дори да си архитект, синьор, принципал девелопър, стаф девелопър, ладева, винаги има какво да учиш. На нашата индустрия това е, че то е безкрайно е посоките, в които можеш да се пуснеш, за да учиш. И можеш да научиш като синьор програмист нещо от джуниор програмист. Не трябва да, поне за мен, ако си менталитет, аз съм синьор, аз съм най-големия тук, ти реално ще спреш да се развиваш. Yeah. Не трябва да се гледа по този начин. Аз затова не визирам хората като junior, senior, whatever, нали, както са решили да им сложат лейбъли по фирмата. Аз визирам, като гледам хора, гледам те колко са мотивирани в това, което правят и колко искат да го правят добре. Това е нещо. Ти може да си човек с половин година опит и да си много мотивиран и това ще е супер позитивно за средата, поне за мен, ако си в моята среда. Да. Yeah. Аз мисля, че до голяма степен се оценява това и на интервюта и така нататък. Добре, ти вече, след като имаш тези години опит, колко време отделяш за учене? Това е нещо, което не мога да ти го отговоря, не мога да quantify, нали, в конкретно време. Да. Понеже, нали, различни хора учат по различен начин и може би трябва да започна с начина, по който аз уча. Аз не мога да седна да прочета една дебела книга за конкретен език за програмиране и да кажа това е прочета книгата, вече нали, това ми е това правя. Аз уча от страшно много различни източници и страшно разпокъсано, което означава, имам навикът, когато вляза в метро, всеки ден потом за работа, половин час отиване, половин час връщане, това е един час. Това е един час, за мен означава, че в него или ще слушам аудиокнига, или ще слушам подкаст, или ще гледам лекция от конференция, като на двойна скорост това си две лекции от конференция на един ден. И каква ще бъде темата? Е или конкретно свързан с проблем, който решавам в момента. Да кажем, имаме някакъв проблем с скалиране на сервиси, ще се отворя на Netflix някаква презентация, за да видят те как скейлват тяхната инфраструктура с 1 милион пъти по-сложна, нали, повече трафик от нашия. Та зависи много какво правя в момента или какво ми е супер интересно. Защото според мен, ние не можем да спрем да учим. Не трябва никога да спираме да учим. В нашата професия не можеш да спреш да учиш. Обаче, ако се накарам на сила, учи тази технология, която въобще не ти е интересна, това ще го намрази и няма да го правя качествено. Yeah. И освен, нали, конкретния проблем, който решавам, другото е какво ми е супер интересно. Нямам нищо общо с Spectre и Meltdown, обаче съм изгледал една сума ти там, презентации и блокпостове за как работят тези вълнерабилитета в процесорите на Intel. Yeah. Или това е просто нещо, което се е случило, което ми е интересно. Също така, всеки ден аз съм субскрайбвам за няколко такива мейл листа, които правят daily digest, хващат всякакви статии от рано места в интернет и ти дават една така разбивка на конкретна тема. Примерно едни такива за Java, едни такива за Dev като цяло, едни такива за Linux. И когато имам време... Абе, лист подели те рано от кой сайт идват тия събрани такива мейл-бюлетини, така да ги наречем. Защото предния път, като си говорихме с Иво Попазов, той препоръча няколко ресурса, така че можеш да кажеш някакви неща, ако се срещаш конкретно, ще ги линкнем. Мога да ги оставя като линкове, ясно. Да. Нали, този, който най-много чета, се казва Code Project. Всяка сутрин, не, всъщност това е американски сутрин, така че пред нас е на обяд. Буквално обядвам, качвам се и на компютъра ми вече го има. Той е Code Project, се казва, мисля.com е сайта, но трябва да се види все пак. Просто се събскрайваш, получаваш дейли новини от тях. Всеки ден. Всеки ден. Ти всички ги оставаш да прегледаш. Ами аз, това е много якото, че ти имаш заглавия на специални на теми. Темите са в два сектора. Едното е за Dev, едното е IT като цяло. И после някакви фънстът и винаги има едно смешно комиксче по страта даже. И аз ги преглеждам, тези, които са ми интересни, си ги букмаркам за после. И през деня, когато имам време, дали ще е като стана в някоя почивка да изляза с пушачите да се разхода, защото аз не пуша, но е хубаво да се разхожда време на време, ще ги чета, или дали ще е в туалетната, дали ще е вкъщи, като се прибера вече, нали, букмаркам с тези, които са ми интересни. Това е едното нещо, Code Project, Kotlin Weekly, все пак са да Kotlin новините, това е същото нещо, но конкретно за Kotlin, няма го следя също. Отскоро се да това за Linux, което обаче ти излъжа точно как се казва, мога да го добавя в линкче. Да, добре. В линкче него. И по-скоро ресурсите, които ползвам са Reddit и Hacker News. Reddit, имам там
там може да се subscribe-неш на конкретни теми, примерно Java, Kotlin, Programming, Software Engineering, всеки такива теми. И просто си взимаш най-новите новини постоянно, там даже ще бъдат по-бързи от Daily Digest, понеже ги виждаш веднага. Другото е Hacker News, той като концепция е същото, хората вотват някакви работи и ти отваряш, гледаш днес кои са трите най-отгоре, ако са ти интересни, цъкаш и четеш. И последното, което най-неочаквано за мен е Twitter. Оказва се, че нали, в България никой не ползва Twitter, поне от моите приятели и познати, но там е много актуално място, на което като следваш конкретни личности, които са покрай технологии, които те интересуват, научаваш новините преди всичко останало, преди да ги има в новинарски сайтове, преди да има в блогпостове, там се споделят първо и има много интересни дискусии там. Найс. Между другото, за първи път чувам някакво от Twitter да чете такива неща. Наистина, той не се използва толкова при нас, това е факт. Добре, реално, кое беше, спомняш ли си така най-прясното нещо, което прочете и ти стане интересно от подобен тип източници, които преглеждаш на Daily основа? Най-последното нещо, което много ми е било интересно, най-ексайтинг нещото беше, гледах една презентация на Netflix, в която показваха как скалират техните gateway entry сервиси, там където минава целият трафик за целият Netflix, за всичко, защото заедно една голяма microservice архитектура, но отпред имаш някакви там 10 000 инстанции на този сервис, през който минават, който е като OSI Level 7 прокси и използват някакви допълнителна application логика там за входна точка. И там имат много голям проблем с това, как се оправят с базата данни. Нали? Искат да имат кеш, защото не искат всичко да удря базата данни, обаче кеш не може да е безкрайно голям, защото няма безкрайно много място. И знаех преди за концепцията за Bloom филтъри. Чува ли си? Не. Bloom филтър, но за първи път видях практично място, където нали, някой да покаже как го ползва, понеже аз самия, това е от нещата, това, което просто съм прочел една статия и до там остава на бекграунд главата. Това е такава структура за данни, която ти позволява с непълна точност, много близко на хешмап, с непълна точност да знаеш дали нещо го има. Какво значи дали нещо го има като парче информация? В хешмапа ти имаш някакъв хаш и проверяваш дали това го има. Ако го има, казваш да има го, може да има колизии, като има колизии, проверяваш, но няма да обясня хешмап как работи. Тук идеята е, че ако ти каже, че нещо го има в кеша, често като да не се обърта, да не го кажа наобратно, защото ще ми се смеят много хората в интернет. Ако ти каже, че нещо го има в кеша, в този нали, Bloom филтър, който той представлява просто една така като табличка. Ако ти кажа, че има нещо, то... Другото, което не разбрах, те реално са показвали в някакъв проект или чисто концептуално са разтегнали, нали, какво представлява и как се използва, защото ти кажа, че ти я хареса момента, в който практически виждаш, нали, приложение на това нещо. Това беше много малка част от тока. Това беше много, нали, цял един слайд. Просто за първи път видях практично ползване. Да. Идеята е, че ако ти кажа, че го има, със сигурност го има, ако ти кажа, че го няма, може и да го има. Но ти контролираш колко е голяма, колко място отнема. Тоест ти можеш да кажеш, искам да имам точно 1 гигабайт за тази структура данни. И колкото по-голяма е, толкова по-ще е точно, колкото по-малко е, толкова по-ще е не точно. Но може да ти намали много броят заявки, без да трябва да е безкрайно голяма като хешма. Да. Реално аз също съм слушала, сега наскоро слушах подкаст с един човек, който беше отишъл да работи в Амазон, за да види инфраструктурата на една голяма компания, как се случват нещата. И той също споделяше, че тия неща му е било много интересно да ги вижда, защото реално големите компании трябва да мислят за тези неща, като имат такъв трафик. Ти реално каза преди това, защото аз пък слушам много подкасти, статии чета, като пиша код и трябва да правя нещо конкретно, да си намеря, нали, каквото ми трябва. Повече слушам. Слушал ли си някой подкаст за програмиране, примерно, защото на мен ми е много странно за някакви технологични неща да слушам аз книги или подкасти, може би за някакви тренди, новини и така нататък, да. Но за нещо конкретно как работи, аз лично не съм срещала нищо, дето да ми хване интерес. Ти аудиокниги, подкасти слушаш по-скоро за някакви различни неща или нещо конкретно технологично, което те интересува? Аз на аудиокниги слушам много, почти всичко слушам на аудиокниги, като най-вече са нетехнични работи обаче. По-скоро, последно в момента слушам Ниче, преди това слушах на Достоевски няколко книжки и
като цяло може би за литература повече ползвам, защото техническите книги много често искам да седне и да разсъкам нещото. И не ми върши толкова работа, просто да го чуя между другото. Да, да, да. Но аудио подкасти, т.е. на техническа тема, по-скоро не, по-скоро на продуктова тема. Примерно, наскоро попаднах на един много интересен подкаст на Indie Hackers. Indie Hackers са комьюнити за хора, които си правят все едно малки бизнеси, започват, нали, стартъпи, и как ги развиват. И разказват много интересни истории, нали, и успехи, и неуспехи. Да, това е готино. А те реално с някакви такива феймъс хора, дайте се разделили или... Не, просто с хора, които са направили бизнес. Стартъпи, да. Реално това може да успя, може да не успя. Аз търсех нещо по същата тематика и напипах някак Harvard Business School, Cold Call, нещо, което се казваше. И беше супер скучно и корпоративно, направо мога да повярвам. Значи някакъв водещ кани, примерно изпълнителния директор на Facebook, на Google и така нататък, и попита някакви неща, нали, дето са все едно от учебник изказани. В смисъл, беше толкова студентко, наистина, никакъв личен експириенс, опит. Аз реално, примерно, това е нещо, което търся, като слушам подобен тип неща, нали, как човек се е справил с даденото нещо, не по-скоро като по учебник да ми изрецитира какво му се е случило. Ти реално имаше един въпрос от нашето комьюнити, който беше за неуспехите. И въпросът беше по-скоро дали имал моменти, в които си се чудил дали си да се откажеш или си се отказал и си прекъсвал нещо в IT кариерата си, може и да не е само, нали? Което така ти е било голям стопър и си преодолял по някакъв начин. Нали видя 2009 година, там 10-та? Не, в самата кариера, аз постоянно, всеки дневно се сблъскам с неща, които не знам достатъчно добре как трябва да ги реша. Но може би в последните една-две години подхождам по малко по-различен начин към този проблем. И може би най-голямото нещо, което съм преодолял, е, че в началото супер много ме беше страх да не изглежда некомпетентен. Беше ме страх от така степен, че не смеех да качвам код в GitHub, не смеех да коментирам по Stack Overflow въпроси, не смеех да пиша в форуми, просто защото страх ме е, че ще напиша нещо глупо и ще ми се смеят хората. Да. И това, след доста, нали, разсъждения по въпроса, просто стигна до заключение, че е глупаво, защото най-лошото нещо, което може да стане, някой да те напсува, което е тотално ирелевант. Друго нещо, което може да стане, някой да те напсува, обаче да ти каже къде бъркаш и тогава ти можеш да научиш нещо. И третия вариант е просто някой да ти каже по-добър вариант, без да те псува, където вече наистина можеш много да научиш, то можеш дори да дискутираш нещо с този човек. И е най-предпочитаният вариант, като цяло в повечето случаи, поне аз това съм виждал. И за това, нали, да напишеш някакъв блогпост или да говориш на някаква тема в видео онлайн, като както ти правиш, предполагам, да, сега с подкастите. Дори да кажеш нещо глупаво, сега примерно може да съм казал нещо глупаво за Bloomfilter, понеже не разбирам достатъчно как работи и трябваше като говоря за него да съм се приготвил, но не съм. Може някой пък, дето го слуша, да го използва и да сподели. И ще ми напише, това Виктор, голям пак, вижте как работи всъщност. И това е файн пак, защото мога да науча нещо по този начин. Но въпросът е, че като споделиш нещо как си го направил, независимо дали е проект, архитектура на проект, каквото и да е, единствено можеш да спечелиш от това. Нали? Никой не ти гледа ходи в GitHub, ако вземе, че го погледне някой, това е хубаво за теб. Нали? Стандартно на работа е да ни правят pull request и за жалост open source трябва да имаш по-голям community. Като пък просто пишеш нещо мъничко, няма кой да ти прави pull request, нали, review на кода. Да. Това е адски ценно. А имал ли си готов момент на работа? Защото, нали, това с поделянето, мисля, че всеки го изпитва. Като аз също съм го изпитвала, нали? В крайна сметка, при мен пък, нали, моментът на счупване на това нещо беше, че осъзнах, че никога няма да знам всичко. В крайна сметка, освен да чакам примерно 40 години да съм в IT средата, за да се почувствам спокойно, осъзнах, че това просто е няма да се случи, да. И се отпуснах някак, но се чудя в работна среда. Има ли го това? Ти изпитвам, примерно, колеги да питаш нещо и така нататък. Мен много често джуниори, нали, са ми споделяли, че ги е срам да питат, защото може да е някой такъв неадекватен въпрос, нали? То е нормално човек, като е по-начинаеш да задава такива въпроси. Ами това е нещо, което всъщност в началото, като отида на ново място, въобще не се притеснявам да питам въпроси. Защото знам, че така или иначе не се очаква от мен да знам нещата, както са там. Обаче, като мина някакво повече време и започва, поне в предната ми фирма, така стана с няколко години, нещо, което си представям, че очакват хората да знам, аз не го знам и супер много ме страх да питам нещо за него. Или неудобно ми е, неприятно ми е това концепция. И пак това по същия начин беше ми проблем,
Но това беше, това е по-скоро личностен проблем, но как ти подходиш към някакъв проблем. Ако ти направиш труда да вземеш тази, това, което имаш като въпрос, да направиш малко ресърч за него и да попиташ на въпроса си, това ми е проблема, пробвах тези неща и не стават, къде бъркам. Така зададен въпрос, почти никога не съм срещал негативност да ми бъде отговорен на него. Докато въпрос, който е нещо, което може да гугълнеш за една минута или който го пише на нещо, което знаеш, че го пише на това място и ти не просто не си направил труда да погледнеш, такъв тип въпроси избягвам вече. Да. Е, то реално наистина, като е на първия резултат в Google, но пък затова са измислили летни Google да отворя и приятно като го правиш. Аз между другото понякога наистина като напиша нещо, примерно в някой общ чат ми ти има, и в момента, в който го изпратя, аз осъзнавам, че това не е сложен въпрос, мога да си го открия с MySpray, и веднага го изтривам, нали, докато никой не е видял и си намирам отговора. Ръбърдъки програми. Да. Добре, искаш ли да разкажеш малко за Kotlin User групата? Предполагам, вече не е тайно съществуването и за България. Тя никога не е била. Всъщност даже ще нося стикерчета. Супер, добре. Мога да на колегите, ако искат. Не съм измачкал. Благодаря ти. Реално какво се случи? 2017 година имах идеята, че искам да понауча малко Android, ще пиша Android приложение. Видях, че Kotlin излезе там, обявиха официално за Android. Не знаех какво е това, ама реших, че го пробвам. Така или иначе, щом ще пиша на фреймворк, който не знам, може да пише на език, който не знам, нали, в старата. И там март месец, покрай едно от гейминг събитията, на които посещавам, като коментатор в днешно време, направих приложение, в което може да си гледаш просто програма, като на конференциите. Само за Android тогава. И исках да науча как работи. Много ми хареса, много ми допадна. А какво Kotlin. Си гледаш от вас, не разбрах. В смисъл самата програма, какво е правила? Просто все едно имаш програма на конференция, където имаш първо става 12 часа, ще имаме обяд. В един също има тази лекция. 2 часа ще има друга лекция. Или къде си е пауза, или къде си става друго нещо. Да. Понеже на нас никога не ни се случваше програмата да е нали, спазена, винаги има някаква разминава. Поне с 1,5 час. И така може да се апдейтва динамично. Нали, вместо да ти е принтирания хардкод на чип. Да. И покрай това се заребих да пиша Kotlin. Много ми допадна езика, исках да пиша малко повече и почнах да си правя моите реално бекенд проекти, понеже според мен на работа ходи и пишем нещо, но все пак е хубаво да има някакви други проекти, които се занимаваме също, за да може да се развиваме в посоката, нали, поне аз гледам за себе си така, се развивам в посоката, която искам. Аз харесвам писането на бекенд код, като цяло ми допада JVM екосистемата, много харесвам голяма част от труда, който е вложен в Open Source JVM комьюнитито. И Kotlin ми позволява да се възползвам от всичко това, което и от работа знам и което като цяло съм свикнал да ползвам, но да използвам един език, който ми позволява с по-малко код да съм по-експресивен. И това беше 2017 година. Опитах се да намеря, аз тогава имах много по-малко социален кръг от програмисти, с които дружа, но не намерих лесен начин да се заобиколя с Kotlin хора, с които мога да си говоря постоянно. И реших, че няколко години чакане, нещо трябва да се направи по въпроса. Миналата година ми дойде идея, тръгнах да го правя, просто направих един супер грозен сайт, една фейсбук групичка и един mail list. И това беше. И после започнах да ходя по конференции, тип в Java за групата, да направя Introduction to Kotlin for Java Developers. В DFBG говорихме с Здравко и Боян за JVM технологии, които не са Java. И на всички тези места, горе-долу ръчно си събирах хора, които ми изглеждаха надъхани Kotlin девелопери. Направихме един workshop в DevFest, който беше Introduction to Asynchronous Programming with Kotlin, където показахме, нали, проблемите, които има или които принципно има в стандартните начини на писане на код. Най-малкото ти го знаеш като фронтенд девелопер, нали? Като имаш UI thread и го блокираш, става лошо. Да. Защото спира да се въртат красивите анимациите. И, нали, показахме варианти как може това да го решиш с тредове и колко по-лесно става с коротини, които може дори да са на същия тред да работи. Nice. Както и да е, това беше просто много се заребих по самия език, много ме изкефи концепцията, гледах много, четох много, писах проекти, всички мои проекти са на Kotlin реално, но те са повече бекенд, не са Android. Имам само този един Android, който че не е супер грозен, но както и да е, GitHub. Но след толкова време, нали, никой не прави нищо, опитах се да създам някакво общество. Нямам никаква идея как създава общество, но започвам и проба грешка. Успяхме, вече сме почти 50 човека в мейл листа. Не сме много активни, търся начин, който да има повече
активност. Имаме Facebook група, в която споделям, както този дайджест споменах за дневните и седмичните като статия, събрани на едно място, което гледам. Аз гледам статиите, които аз съм прочел и съм, нали, лично знам защо ми харесват, да ги публикувам и да давам някои изречения, какво съм научил от тази статия в Facebook групата ни. И надявам се сега да започнем вече с истински събирания, като на други юзер групи. Всъщност, кой... Събития някакви. Да. Стандартните събития на юзер групи са след работа някой ден, отиваш някъде, има лектор, който предварително знаеш каква е темата, тя обикновено е в рамките на час, дори под час. И най-трудното се оказва това, намирането на лектори. В момента се опитвам да... Имам връзки с някакви фирми, които ми предложиха място за зал, всъщност те ще ми предложи софтуер да правим. Знам, че в call-sharing workspace-овете това е доста популярно и може да се намират зали при конкретни фирми. Са доста склонни да се спонсорират с бонуса, че те се спонсорират обикновено и бира и пица и тя работи. Да, то това май върви с потребителските групи. Да, доста често го има. И за сега планът тази година е да намеря 4 лектора. Вече съм намерил почти 2, реално 2 половинки съм намерил. Почти 2? Какво значи това? Половин лектор? И 2 човека, които не са потвърдили конкретна дата, но са много заинтересовани, имат презентация и трябва да се срещна с тях, за да уточним дата. Супер. И да намеря зали. Когато успея да уговоря първите двама, ще обявя официални дати или ще гледате това, няма да се случило нищо до година и ще ми се смеете, гледате от това, което турни ще направи. Да очаквате, значи, събитията. Добре, а ние не дадохме предистория, обаче, примерно, да кажем, аз съм девелопър, интересен ми е Kotlin. Какво получавам аз, какво значи аз някакъв член и трябва да съм на тази юзер група или просто да си ходя на тези рандъм събития, защото ти спомена имейл листа, някакви новини, неща. Каква е ползата всъщност един човек да разглежда юзер група или членува в нея? Ми, като цяло, да ходиш на събития, които са извън работно време, е един от най-добрите начини да се срещнеш с други мотивирани програмисти. Реално хората, които работят там в 5 часа, взимат чанчиката, се прибират вкъщи и не ги интересува бранша, не ходят на такива места или ходят много по-рядко. И затова е много хубаво място за нетворкинг. Има много конкретни такива групи, има за Java, има за JavaScript, предполагам има дори за Angular, конкретно да кажем. И нещо, което аз се надявам да се случи в нашата юзер група, е да започнат да идват повече от мотивираните хора, занимаващи се с Kotlin, за да може да обменяме опит. И целта ми, доколкото е възможно това, ще бъде лекциите да се фокусират върху истински проблеми, които хора са решавали, да не бъдат introductory level, тип примерно тази, която направиха Java Developer, с идеята, че ти не си писал никога Kotlin. На това място ще очакваме, че ти имаш някакъв опит с език. И да нямаш, пак всеки е добре дошъл, ще бъде добре дошъл на тях. Дори да е конкретно, не значи, че е сложна, просто целта е да се учим от опита един друг, като сме писали код, какви проблеми сме се сблъскали, дали ще е с компилатора, дали ще е с някой фреймворк, дали ще е по начин, по който работи рефлекшен, защото е различен, нали, такива работи. То реално наистина комьюнитито е едно от най-ценните неща и даже, нали, дори аз сега наскоро разбрах, че Java Beers нямат лекции вече. Само нетворкинга останал, пред което първо ми стана малко странно, защото първото нещо, което виждаш ти, е събитието на тази юзер група. Нали? Примерно C-Sharp групата си прави някакви теми за C-Sharp и така нататък. Има я частта с нетворкинга после, бирата, пицата и, нали? Но хората ходят заради събитието. И рано ми стана малко странно как там вече толкова силен е станал социалният елемент, че даже частта с лекциите няма нужда, защото тези хора са от тази юзер група, интересуват се от тази технология и така или иначе за това най-вероятно ще си говорят като са там. Нали? Не е задължително, но нали, това е общото нещо между тях. И реално нетворкинга наистина е много, много ценно нещо. Така че дори да не успееш с лектори, вярвам, че пак ще се получи, защото изграждането на самото комьюнити всъщност е, нали, ядрото. И за фолбека винаги отиваме да едим и да пием бира някъде с работа веднъж месечно. Да. Иначе аз знам, нали, някаква там история за JS Beer. Всъщност те, нали, са някои човек са основата на Java за групите в България, които правят J-Prime, J-Professional, всички тези конференции. И те всъщност разделят на две събитията им, защото освен че има Java Beer, има и месечни JUG събития, JUG е Java за груп събития, които са си стандартната архитектура, нали, лекция един час, след това нетворкинг, спици и бири. И те се случват по офисите на различни компании, където са заели вече за този месец. Чатпат има много интересни лектори, така че препоръчвам, ако се занимавате с Java, ти ако занимаваш с Java, реши някой ден да ходиш на тези места. Аз ходя доста често, когато мога. А Java Beer е напълно отделен евент, който никога не е бил идеята да има лекции на нея. Идеята е била да събирате да пият бира. Да,
Е, си нетворкват просто. Добре, аз не знаех между другото, че има разграничение между двете и си мислех, че просто са... Не знам, мислех си, че просто е едно и също, защото все пак от юзер групите идват тия неща. Да. Да, но реално имам някаква разлика. Добре, ми следващото нещо, за което всъщност ще бъде интересно да си поговорим и да обсъдим, всъщност ти се занимаваш с бекенд сега предимно, пробвала си мобайл и така нататък и с нетворкинг, имаш някакви познания. Какви са класификациите в една IT компания? Аз примерно знам, че в по-големите компании, като Microsoft и така нататък, имаш 19 нива на това какъв софтуерен инженер си. Как реално един човек, като търси работа, може да ги цели тия неща? Защото реално един програмист винаги се занимава с различни неща и в компанията, нали, това е много относително. И те май това са две различни скали, нали? Първо това, което е 19 позиции в Microsoft или Google или Amazon, те решават проблемата, че трябва да има много ясно дефинирана пътечка, по която да ходиш да се изкачваш компанията. И понеже те са много големи компании, с много големи екипи по целия свят, тях не им е достатъчно да разделят хората на junior, middle и senior. Едно трябва всички тези 15 000 скали. Защото, например, в България много българи, като не знам, имам чувство, че това ни е менталитета, но ако нямаш хора под теб, да станеш менеджер, някакъв шефче, нали, не се чувстваш много такъв, нали, успял. Което аз не го разбирам много, но тези големи компании, които спомена, там имаш отделни тракове, които можеш да бъдеш така наречения PC, не като там, PC culture, personal contributor, т.е. човек, който реално пише код и доставя някаква стойност. Mm-hmm. И ти можеш да си на много висока позиция, която да бъдеш такъв човек. Защото сайт траковете си да бъдеш engineering manager, което до голяма степен е people manager с технически знания, което обаче вече започва да иска друг скилсет. Ти не си основно да пишеш код, ти основно си people relations и решаване на проблеми, правене така, че екипът ти да може лесно да работи, до голяма степен оценяване и повишения, оценки, решаване на конфликти и така нататък в самия екип. Project Manager пък, например, е напълно друга роля. Project Manager е реално вече бизнес човек, но пък като ти кажа Project Manager, това пак е от земята на небето. Понеже ако си Project Manager в моята фирма, аз съм Falcon.io, моя Project Manager трябва да е супер добър в домейна, който решаваме проблем. В случая ние правим реклами във Facebook имплементация, т.е. тя трябва да разбира много добре от как работят рекламите във Facebook. В предната ми фирма в PaySafe, тя трябва да разбира Project Manager ми, трябва да разбира много добре от домейна с финансите. В примерно фирма тип Hazelcast, понеже бяхме на един workshop с тях скоро и след това успях да си поговоря малко с техния project manager, пък той е много девелопър, понеже Hazelcast правят продукти, които са опитвам се на сети, кое е най-популярни, мисля, че са различни видове кеш и стриминг технологии, но на тях клиента им е девелопър. Т.е. Project Manager-а трябва да разбира много добре от това какъв проблем ще решават на хората, за които го решават. И там си Project Manager, който трябва да е девелопер. И между другото, това израстване май се случва много различно в компаниите, защото аз съм забелязала, че, например, много хора, които са девове, реално в зависимост от това в каква компания се намират, израстването има различно. Примерно, ето тук в софтуни ние нямаме Project Manager, защото продуктите ни просто са строго разпределени и, нали, по друг начин ние изградим процеса, но пък реално, примерно, имаме други позиции. Ако си в компания, примерно, мен това ми е интересно. Какво означава да си project manager? В смисъл, нали, ти търсиш някакво, примерно, познание, дето имаш в домейна, нали, който самата компания го търси. Аз, между другото, супер рядко виждам обяви за работа с project manager и така нататък. Всъщност, тук даже е важно, понеже май долу само project manager ползва като думичка, че има разграничение между product manager и project manager. Yeah. И product manager е по-скоро това, за което аз обяснявам до сега. Project обикновено гледа на ниво процеси за самите проекти, как се деливърват. Това като проблем най-вероятно го имаш само в много по-големи корпорации, но това обикновено е човекът, който координира така, че множество продукт менеджери да могат да се синхронизират и да работят добре заедно. Че да гарантира как ще бъде деливърван проекта, обещава някакви дедлайни, които винаги не се изпълняват. Да. Аз четох наскоро една книга за estimation, за project estimation. Тя се казва Predicting the Unpredictable. Много беше хубава. И как, нали, project менеджерите да се измъкват от тя клопки и да обещават неща, които няма да изпълнят. Общо взето това и беше идеята. Реално, ако примерно искам, ако си технологичен човек,
Обаче, да кажем, имаш някакви такива soft skills и усещаш, че работата с хора ти харесва, защото познавам много програмисти, дето не искат като цяло да тръгват в тая пътека. Смяташ ли, че има някакво разграничение, примерно за хората, дали да си станат строго технически и дали да обърнат към някаква по-социална работа, в която малко и много спираш толкова да кодиш? Смяташ ли, че го има този избор, нали, пред един програмист, да кажем? Да, разбира се. Това е нещо, което обаче е много индивидуално. Нали, аз не мога да ти кажа на теб. Затова за теб е добре. Да. Това е нещо, което ти точно както го описа, имаш някакво усещане, пробваш дали това е нещо, което ти харесва. В много от големите фирми можеш да го направиш интернали, можеш просто да се преместиш интернали и да видиш дали ти харесва, което ти харесва, да се върнеш обратно. Да, това е готино. Алтернативно можеш да се опиташ да направиш, примерно да говориш просто повече с този човек на ролята. Да кажем, ако аз утре реша, че искам да стана продукт менеджер, аз ще отида и много повече ще се интересувам от това какво прави моя продукт менеджер, как решава проблемите си, ще го питам, независимо дали е на кафе или на водата там, като сипваме, нали, как работи, нали, как планира, как създава някакви работи и ще се опитам да му помагам в някакви от негови работи, така между другото, за да видя дали ми харесва. Да, това е между другото много хубаво и едно от важните неща е да харесваш екипа си, защото реално ти като си близък с екипа ти имате хубаво комьюнити вътрешно, нали? А можеш много лесно да го направиш това. При нас също е така и аз също понякога опитвам длъжности, които не съм пряко в задълженията. А реално за кога е момента, в който усещаме, че сме израснали технологично? Дай да минем пак на това стига с тия project manager-и. Но примерно напоследък така много слушам думата seniority, senior developer и така нататък. Кога човек разбира, че е стигнал до някакво такова ниво, по-високо? Аз мисля, че ти ако се самоопределиш си на някакво много високо ниво, аз го казах и преди малко, но това е момент, в който спираш да се развиваш. Самата титла, какво значи титла? Това е нещо, което си пишеш в LinkedIn профила, може да си измислиш какво си искаш, защото всяка фирма ги дефинира по различен начин. Виждал съм контракторски фирми, които хора с една година на опит ги продават за senior девелопъри, за да може да взема повече пари, защото нали, продаваш senior девелопър на така наречените body shop. Всъщност това е нещо друго, което може да си говорим после за какви видове компании има в България. Или като цяло, защото наскоро си мислих много по този въпрос. Но какво значи да усещаш някакво seniority? То е по-скоро за мен е комфорт с конкретна технология или конкретен тип проблеми за решаване. Защото, да кажем, аз обичам всякакви неща свързани с програмиране. Правил съм проекти с Arduino. Първо последния ми проект беше да направя едно табло като на метрото, което да е интегрирано с Twitch и като всеки път, когато някой направи донейшн, името му да се изписва на таблото с тези 8 по 32 пиксел. Nice. Но, примерно, аз съм супер джуниор в това. Защото това съм направил два такива проекта. Нали? Това нищо не значи. В същото време, аз цялата ми професионална кариера в последните 4 години представлява да пиша бекенд сервиси на Java. И съм ползвал всякакви видове фреймворци, видял съм, блъскал съм се супер много проблеми, блъскал съм си главата, решавал съм ги, чупил съм продъкшън, оправил съм го, обаждали съм и си в работно време, нали, страдал съм от тези неща и бих казал, че съм много по, нали, технологично, знам какво по-скоро може да се случи, какво мога да очаквам. И това е конкретно много маничко парчен от пъзела, за което се чувствам по-синьор. Да. Но това, нали, цялостната ти характеристика, думичката, която ти дава някой някъде и си няма абсолютно никакво значение и никаква тежест за мен. И това какво ще напишеш? Аз ако искам, може да се напише сега, че съм синьор архитект на не знам си какво. Да. И това ще го пише там и никой няма да знае, че, нали, те, в нашите професия длъжността е почти една и съща. Не знам дали даже има два или три различни варианта, които пише в книжката ти. Да. Между другото в трудовата книжка, да, толкова веб разработчик. Някакъв код има, там не знам какво. Значи някакви фирми се написва цялото название все пак. Но няма никакво значение. А за компаниите, какво каза, че си чел напоследък интересно, какви са видовете компании в България или. Нищо не съм чел, ама това е нещо, което нямах никаква идея за него, когато започвах индустрията. Последните години много се замислям за това, понеже все пак преди по-малко от година сменях работа и исках да преценя как да избера фирма, в която да работя. И има някакво скали, по които дефинирам компаниите. Първата скала е колко е голяма. Може да е гигантска корпорация или от дев гледна точка най-вече, понеже ти може да си във фирма с 1000 човека, в която има 2 девелопера. И това тя е голяма фирма, обаче дев екипа ви е едно мини стартъп, че си правите каквото си искате. Да. Докато е инженерна фирма типа Google с десетки стотици хиляди девелопери, тогава ти имаш много конкретен
така, фреймворк, не е веб фреймворк, просто начин на работа, в който трябва да се впишеш като гледаш в тази фирма. Да. И тя е много голяма инженерна фирма. Но едното е размер на екипа, с който ще работиш. Колкото по-голяма, толкова повече рестрикции ще има за теб от инженерна гледна точка. Голям шанс да срещнеш умни хора, обаче трябва да внимаваш какъв екип попадаш. Това не зависи ли повече от името, ама то реално по-големите компании, те с хилядите, хиляди служители са и по-големи имена в индустрията, така че мисля, че са вързани двете неща. А за... Възможно, да. Каза за Възможно. Голям, какво имаш предвид? Има ли някакво съотношение на това какво ти е нивото? Примерно за по-начинаещ е по-ко... Това въпрос съм чувал много пъти, няма златен отговор на него, но за по-начинаещ, кое смяташ, че е по-градивното? Да започне в малка компания или в супер голямата компания? Да започне. Работа. Да започне. Добре. Абсолютно няма никакво значение първата работа къде, понеже така или иначе първата една, две, три години са тя ориентация. Да. Нещо, което е много полезно според мен е, като имаш някакъв проблем, наистина да се опиташ да го решиш добре. Не просто да гугълнеш първото решение, да го приятеш някакъв такъв overflow и да го нали, плеснеш и да работи. Нали, да се опиташ да решиш конкретния проблем по добър начин. Това е нещо, което мисля, че много по-лесно те изгражда. Много по-бързо те изгражда. И за добро или за лошо в нашата индустрия много е трудно да започнеш. Веднъж започнеш ли, имаш гигантски избор. В момента поне така работи пазарната економика, че има много по-голямо търсене на синьор хора. Какво значи синьор хора? Като дефиниция за мен, човек, който го хвърляш проекта и на първия ден ще може да си компилира всичко, да си го пусне и на втория ден вече работи. Това е човек, който може да се оправи сам. Защото не може да вземеш човек, който никога не е работил, трябва някой да му отдели време, трябва някой да го менторва, някой да му помага. Нали? Такъв човек пак има пазар, пак има много голямо търсене, но е много по-трудно, ще има и много по-голямо предлагане на такива хора. Да. Докато всичките ми приятели в IT-сферата се оплакват колко е трудно да намерят тези, които подбират кадри, колко трудно е да намерят хора, които просто могат да се оправят сами. И това реално е синьор. Да. Това е хубава дефиниция. Човек, който може да се оправя сам. Не даваш му проблем. Всъщност това е една друга скала на некомпетентност, която не е даже задължително свързана с програмирането, но тя обикновено включва някаква фаза на развитие. Първа фаза на развитие е тази, в която ти си, да кажем, си много надъхан, много си надъхан да правиш нещо, обаче нямаш никакво знание и имаш супер много енергия и искаш да учиш, искаш да правиш, обаче някой трябва да те насочва. Да. Това е първата фаза. Втората, която е потенциално опасна, е тази, в която може да си мислиш, че много знаеш, всъщност не знаеш толкова много. И следващо трябва някакъв гайданс, но лека по лека можеш конкретни по-малки парчета да взимаш и да ги правиш сама. Нали? Може да не е архитектурата на целия проект, но е това малко модулче или този конкретен микросервис, който си ти казва какво трябва да прави и може да го направиш end-to-end. Да. И в тази фаза най-важното е нали, взимането на отговорност, т.е. да знаеш в какво нещо ти си поел пълна отговорност и това е твой проблем за решаване. И когато е нещо, което ти си отговорен за него, ти имаш възможност да взимаш решения. И какво е просто ти си седнал да консултант там. Но да, все пак трябва да нали, може да кривнеш тук по два пъти. Или да те е супер много страх от неизвестното, да ти дадат отговорност, те да те е страх да я поемеш или да не си уверен и въобще да не искаш да я поемеш. А другото е да си супер самоуверен и да правиш пълни глупости без да има кой те гайдва. Следващото ниво е това, което споменах, в което ти просто получаваш проблем и ти вече ти можеш сам да си направиш решение, да вземеш ownership на проблема и да го решиш. И последното ниво е ти не получаваш проблема, хората всъщност те наемат, защото ти си много толкова добър в това нещо, което правиш, че всъщност те питат какво да направят. И си, нали, това е най-високото ниво на компетентност и обикновено нали, в голяма част от компаниите хора наемат външни контрактори това да го правят. Или, може би тези най-известните хора, които гледаме в конференциите, до голяма степен техният контакторски бизнес работи по такъв модел. Едно Венкат беше скоро тук, той води едно обучение за Kotlin, между другото, в бившата ми фирма, но прави презентации, той точно те разказваше такива истории, защото той е контрактор, който говори много по конференции и в същото време това работи като работа. Не е можело за конкретен проблем да може да ти реши. Добре, а кои бяха другите неща за компанията? Казахме екипа, който каза, че е важно човек да прегледа преди да започне да кандидатства и така нататък. Това ти го каза. Така ли? Обаче аз съм много съгласен. Понеже... аз примерно бих проучила такива неща, не знам. И нещо, което направих сега, като си търсих работа, беше кандидатствах на 5-6 места горе-долу, ходих на интервюта
И когато вече започнах да получавам оферти от тези интервюта, тъй като вече са минали, с всички контакти, които имах, поисках да организират обяд. Аз още съм дори в предната фирма, просто на обяд излизам в обеда почивка и отивам да обядвам с екипа. Ама чакай, това е преди интервюта, оферти и така нататък. Това е, като, или като съм получил оферта, след като е минал интервюто реално. Да. Реално ти, прямо кандидатваш на 5 места, получаваш 4 оферти. Кандидатствах на 5 места, получих 4 оферти. И за мен нещо, което задължително исках да направя, беше да отиде да срещна с екипа, с който ще работя. Това е и по един или друг начин ти не получих отказ на това. Като преди да го направя по този начин, даже се опитах да издирай хората в LinkedIn, за да мога да им пиша, нали, без да минавам по каноничния ред през HR-ите. Да. А те реално как реагираха HR-ите на това? Всички бяха много позитивно настроени. Това е много готино, между другото. Аз реално наистина това съм се замислила. Примерно за много хора, като отидат на дадена работна среда, това е изключително важен елемент, има от кой да учат и така нататък, но ти реално няма как да го прецениш това преди да идеш там. Ти реално мисля, че на един обяд до голяма степен не можеш, но пак можеш да усетиш атмосферата, нали, как се случват нещата, да ги да им зададеш някакви въпроси и така нататък. Ти реално така си хареса, значи, компанията, в която си в момента. Реално да. Мисля, аз за мен най-важното нещо е да съм заобиколен от гейкове. Аз искам като седем на обяд да си говорим за програмиране. Не искам да си говорим за мача вчера. И това сега не знам, знам много хора, за които това е тъпо, но аз ти казах, аз съм много голям фен на много неща, които не правя на работа, защото на работа имам, нали, решавам проблемите, за които ми плащат да решавам. Yeah. Така че нямам тази пълна свобода, но има много други теми, които са интересни и за мен поне е много лесен този филтър, понеже много лесно се проличават тези хора, които също са надъхани, които също четат и се развиват и които може да си говорите на каквато идея такава тема. Примерно, да рандам проблем, който съм решал. Първо трябваше да имплементирам логинг в JSON формат в всичките сервиси и се сблъсках с всичките 20 години legacy начини да се логваме в Java, които трябваше да конфигурирам така, че да може да са еднакви всичките формати. И сега това е нещо, което човек, правилно, който е работил много време Java, сигурно ще му знае. Но срещал е проблема. Срещал го е, го е правил и го е решал. Може даже ако имах, нали, такъв човек да ми го каже. Но аз сега се сблъсках с този проблем, мога да си говоря с някой на тази тема. И тя е интересна за мен, поне си направил скоро. Да. Между другото, това наистина съм сигурна, че някой ще си го открадне като идея с обяда, защото аз много често съм си говорила с хора, които точно това не могат да преценят, нали, вече след, не след джуниор ни го говорим, защото то реално джуниор наистина е важно да почнеш, но след това просто вече започваш да имаш ти някакви критерии за това, което търсиш в една компания. А какво мислиш за типа компания? Аутсорсинг или продуктова компания? Реално в продуктовата, примерно, можеш да работиш върху някакъв по голям стабилен проект, от който да научиш много неща. В аутсорсинга обаче имаш повече динамика, разнообразие, нови технологии в повечето случаи. Кое според тебе е по-градивно? Това е нещото, което аз като започвах и чувам само, нали, по конференции, тук продуктова компания, тук аутсорсинг. Какво значи това? Нали? Много време съм мислил по този въпрос. И всъщност са много видовете компания. Така че може би трябва да класифицираме първо. Това значи аутсорсинг. Има аутсорсинг компания тип Bodyshop. Bodyshop означава, аз те наемам, обаче ти даже не идваш в моят офис, аз директно те пращам в офиса на другите хора. Да. И примерно имам така едни 1000 човека, които просто ти пращам по фирмите насам натам. Mm-hmm. И идеята на този тип фирми е, че ти като имаш ако аз съм project или product manager, трябва да ми да наема 200 девелопера за някакъв конкретен проект, много по-ефтино ми е да кажа, дайте ми 200 контрактора за 6 месеца, отколкото да хайрам 200 човека. Да. И тези компании реално фулфилват този проблем. Тези компании, чувал съм и мисля, познаваме хора, които са щастливи в такива компании, понеже в Paysafe работих много Scale Focus, който е този тип компания, аз лично не бих искал да работя на това. Реално, кое смяташ, че не би ти харесало? Това, че си нямаш така установен екип или? Ми по-скоро, ако искам да работя в някакъв конкретен, да реша някакъв конкретен проблем, искам да си го избера. Тоест, аз малко или много, като кандидат съм за работа, си избирам какъв проблем ще решавам тази работа. Дали ще е с каква технология ще бъде или в каква сфера ще бъде. Докато там, предполагам, имаш някакъв избор, но просто те хвърлят в някакви проекти. И най-голямото нещо, което мисля, че губиш и е много важно, е ownership-а. Защото ако не си ти човека, който като гръмне сервиса, два часа сутринта му се обаждат, това значи много критикрайно, но ако ти не си в този проект, да напишеш някакъв код, след една година трябва да го поддържаш този код, ти няма да оцениш или да осмислиш или да осъзнаеш колко добре или колко зле е подействал патърн, на който си използвал, за да пишеш този код или липсата. Да.
И този ownership за мен е супер важен на всяко едно ниво. Примерно, ако си архитект, който само рисува диаграмки и не пише код, не мога много да те уважавам, понеже ти не знаеш това колко лесно или трудно се имплементира твоите девелопери. Трябва поне едни 10-20% от времето да ги спендаш писане на код на това, което проектираш. И трябва да останеш някакво време, нали, в тази фирма, за да можеш да страдаш от проблемите, които си създал, за да не ги правиш следващия път. Ако правиш нещо набързо за 2 месеца или 3 месеца и после се тръгнеш и ти не можеш да страдаш от тези проблеми, по-бавно учиш. Не казвам, че не може. Сигурно съм, че има брилянтни хора, които го правят това. Просто по-бавно. Да. Това е един вид аутсорсинг. Втори вид аутсорсинг е приемате проекти. Примерно, на времето бях кандидат в една фирма, Endava се казваше. Те представляват, то значи, ти имаш клиенти, тези клиенти дават цял проект, ти имаш екип вътрешно в твоята фирма и работиш по този проект. Сега това може да е пак част от голяма фирма и ти създаваш някакви допълнителни услуги за тях. Може да бъде и чисто нов проект. Не технична фирма, да наеме екип от тебе, за да направиш техничен продукт, който те да продава после. Да. Или да поддържаш такъв. Това е другия вид контракторска фирма. Тя вече много повече се доближава, особено ако са дългосрочни контракти към продуктова компания, но пак до голяма степен зависи от тези продукти. Не, продукта не е за самата компания. Но ако ти си, нали, при твоя инженерен екип е целият продукт, писането му, реално ти отговаряш за техническото качество, което, нали, мен като програмист, това ми е нещо, което искам да ставам много по-добър в него. Това е друг вид контрактори, които пак са контрактори. Трети вид контрактори са фриленс. Май ти го правиш това. Аз бях във втория тип, дето се го каза, да, на база на проект. Да. Ето принципно, като си фриленс, ти си се едно собствен шеф, ти се само разпределяш между компаниите и проекти, които ще работиш. Което е, нали, много по-яко, понеже няма да дойде някой менеджер да ти каже, отиди там, защото в момента ти трябва човек, дори не ти се ходи. Така учиш, между другото, супер много неща, аз затова не съм имала моменти, в които така съм правила леки паузи, обаче пък винаги ми е харесвало, защото целият процес си е просто при мен и аз си преценявам, нали, как усещам нещата. Разбира се, има си минусите от това, затова не съм го правила никога на фул тайм. Просто на мен примерно пък само за фриленс, тъй като не съм го правила в екип, нали, винаги проектите съм си ги деливървала сама. Ми е липсвало много елемента с екипа, това е да дойда в офиса, да си говорим с някой, да смеем, да има някакъв общ проблем. Така че аз просто съм си социална и още тогава, защото имаше един период от време, преди да започна работа тук, в който бях фриленс само, по цял ден вкъщи и така нататък, просто беше страшно убийствено за мен и прецених, че не трябва. И преди няколко месеца пробвах другото, което пак не сполучи. То беше с такава компания, която дава някакви проекти и като цяло не ми хареса, защото аз направих 3 проекта за 4-5 месеца, бяха само фронтенд неща. Не ми хареса пак, защото правях абсолютно всичко сама, нямаше екип, с който те бяха и малко по-малки проекти, де, за които не се предполагаше, че трябват много хора, но просто самият процес не ми хареса на това. Правиш някакъв проект, той изчезва после, не си го виждаш или виждаш го, ама не се занимаваш повече ти с него. И така. А къде го правих, поне тайна? Как се казва компанията? Къде намираше проектите? Ами да. Аз реално да я закачена към компания, като на договор си при нея. И реално те си намираха проектите, просто ги даваха на мен като девелопинг. Нали? Това беше целият процес, да, но бях вързана към самата компания. А вече другите проекти, които си ги намирам като фриланса, се старая просто да съм... То това е голямата тайна, нали, да съм супер активна навсякъде и всички да знаят, че аз съм фрилансър, така че аз вярвам просто в маркетинг, аз съм се занимавала преди с маркетинг. И сега това правиш. И знам, че това е много голяма сила и го правя, да. Реално това е маркетинг. Да, това са някакви неща зад завесите. Добре, да, това, което трябва да разказвам аз, беше за, нали, че съм пробвала и от няколко страни, нали, към аутсорсинг компании като фрилансър и накрая пък аз взех друго решение за себе си. И този първи път, че ми се случи, на фултайм девелопър. Най-после се престраших да го направя, като реално на мен винаги нещо, което най-много ме е притеснявало, е до каква степен ще имам социалния елемент. Защото аз обичам да програмирам, обичам да си правя проекти, ама не искам по 10 часа на ден да стоя на някакъв компютър, да не си говоря с хора, да съм затрупана от ишота и проблеми. И на мен винаги това ме е спирало, нали, да се отдам напълно на девелопинг. Ти как смяташ, че... Смяташ ли, че го има този проблем? Ти реално отделиш ли някакво време на, примерно, социализиране с колеги и така нататък? Какво смяташ за компании? Защото аз съм чувала, че докато си говорим за компании, има такива, които, примерно, денят ти е пълен с задачи и ти дори да искаш, нямаш чак толкова много време да
социализираш, нали, с екипа, не работиш толкова екипно, а по-скоро си действаш по твоите. Има и компании, които пък го позволяват това нещо и всъщност мисля, че там хората са доста по-щастливи. Ми, първо как се случва при мен, до голяма степен аз си го правя. Нали, в офиса съм, с хора са до мен, дори да не работим по един проект, все ще стане дума нещо, нали, като отивам да сипам кафе или докато сядам там пушачите, като се връщат пушене или нещо там, като се случи на обяд, нали, в което социализирам с колегите. Сега може да има дни, в които трябва да решавам нещо, което не знам как се решава, тогава ще сложа, нали, слушалките и ще се спейсатна, понеже все пак ние сме такава индустрия, нали, ти работиш такава работа, в която ако решаваш сложен проблем, на теб може да ти трябва половин-един час само за да навледеш в материята на този проблем. И ако постоянно се прекъсваш, ти никой няма да може да започнеш да го решаваш. Това е много гадно. Затова при нас много мразя имането на срещи по средата на деня. Срещи трябва да са или сутринта, или залепени за обяда. Да. Защото иначе ти накъсват деня, накъсваш деня, може да не успееш да си разсъждаваш и да мислиш добре правилно. Но социализирането, нали, като цяло комуникацията, мисля, че е нещо, което ти сам си правиш. Тоест, първо трябва да намериш тези хора, с които можеш да го правиш натурално, понеже е харесвам концепцията да се правиш на нещо, което не си само за да харесваш, да, и да харесваш хората. Фейк такова. Мисля, сигурно има полезно, някои хора го правят добре, но на мен не ме кефи. И второто е, да кажем, някакъв проблем. Да кажем, че нямаме културата в нашата фирма за решаването на тези проблеми глупо. Какво ще направя? Ще седна, ще измисля 2-3 решения на този проблем. Ще ги нарисувам на хартия, като чертежчета, защото по-бързо става на хартия, отколкото на нещо там, дрони или диаграми. И после ще питам някой човек, които са, да кажем, бекендерите в моя екип. Ей, имам този проблем, измислих някакво решение, какво мислите вие? И ще ги дръпна след обяд или там някаква така среща в таймслота, който казах, за половин час, да обсъдим проблема, който решавам. И само докато го обсъждаме, хем хрумват нови идеи постоянно, хем може да видиш добрите и лошите страни, които ти да започна да ги гледаш, но не си видял. И такъв тип комуникация на напълно професионално ниво, за напълно проблемите, които решаваш, ти имаш силата дори като джуниор девелопер сам да го организираш. Да. И това всъщност си екипна работа и много изгражда според мен. Добре, а продуктовите компании? При тях, кои смяташ, че са силните и слабите черти, така да го кажем? Е, тук вече ударихме, нали, на нещо, което много често се генерализира продуктова компания. Обаче е адски важно в какъв сектор работи тази продуктова компания и ти каква длъжност те вземаш вътре. Понеже просто продуктова компания не значи абсолютно нищо. Да. Защото ти можеш да си... Сещам се сега, понеже наскоро си говорих с непознати от Chaos Group. Chaos Group, те имат, нали, те правят някакъв продукт, който е с... говоря малко на преразказ на преразказа, понеже очевидно не съм работил там, така ще съжалявам, кажа нещо невярно, както аз го интерпретирам. Имат един C++ проект, който е core продукта им, там с V-Ray, където правят много готините ефекти и цял свят ги ползва. И имат друго, което им е частта, която занимава с web интеграции, която там предполагам са по-скоро бекенд, сервис, фронтенд, някакъв сайт, такива работи. И има много голяма разлика, въпреки че работиш в тази една фирма, къде ще попаднеш от тези две места. Много зависи, като кажеш продуктова компания, какъв продукт изграждаш. Ако изграждаш, прямо в момента аз работя в социални медии и сферата, и нещо, което смятам, че е супер важно, е, понеже аз нямам бекграунд с маркетинг като тебе, че имам досег от това да се докосвам до как правят всъщност маркетинг другите хора, как си скеджуват реклами, какви компании правят, как работи това цялото зад кулисите. Yeah. И това е домен, който аз прецених, че независимо дали не ми е най-любимият домен, няма да си крива душата, обаче смятам, че ми е супер полезен за пъти, който съм поел в момента. И за това избрах, че искам да работя в този домейн, или продуктова компания с този продукт. Да. Yeah. Но нещо, което като цяло много харесвам и може би ще искам някакъв бъдещ момент от много години да занимавам, е DevDev проект. Нали, там където девелопърски сети на услуга за девелопъри. Нали, това са тип платформи, тип с едно хората, които пишат Angular, примерно. Yeah. Това е, нали, език сега за програмиране. Или хората, които пишат някакъв фреймворк, пишат там Express.js, това беше сървър, нали? Да пишеш сървър. Ти рано предлагаш продукт, той често е open source. Yeah. И това знаеш, че сега го вижда, е още по-страшно да ти гледат хора. И там вече гледат хора, дето разбират толкова. Там гледат много големи експерти, могат много да хлебат, правиш лоши места или им чупиш техния код. Но както и де, това е, нали, пак продуктова компания, която обаче продукта им е за девелопери, за консумиране от девелопери, които го използват. Да, това наистина звучи доста предизвикателно.
Ти не си работил в такава, но искам. Не съм работил в такава. Реално ми се налагало само да дебъгвам, примерно, на спринт някакви работи в фреймворка. И това е един след досег, който аз имам. И с open source проекти, които можеш да седнеш да разгледаш, нали, как са имплементирани, какво представляват. Но да, аз нямам опит, така ще не мога да го кажа от моя гледна точка. Хубавото нещо е, че това е вид проблеми, които можеш да решаваш и сам свободното си време. Нали, може да си направиш конкретен проблем, имаш в някаква библиотека и да пуснеш пач към open source репозитория. Сега зависи каква е лиценза, защото пак като говорим за open source, има много видови лиценз. MIT, Apache, някои са по-отворени, някои са по-затворени. Да. Може просто да си плоснеш кодата и да е отворен, но да е забранено да го ползват хората. Има такива. Има много варианти. И да, затова, като кажеш продуктова компания, първото нещо, което аз бих питал е, нали, какъв е домейн, който искаш да се развиваш. И този домейн може да е нетворкинг. Примерно може да пишеш софтуера за рутери. Аз знам, нали, нещо, което е на по-ниско ниво. Може да искаш домейна ти да бъде мода и модна индустрия. Yeah. Може да искаш домейна ти да бъде автомобили. А смяташ ли, че е грешка, че хората, аз наистина като се замисля, хората търсят ли си работа на база на домейна предимно или гледат по-скоро и другите неща, защото много често виждам хора, които някак си правят компромис с домейна заради други фактори и не има това основно. Даже като се замисля, познавам супер малко хора, които искат нещо конкретно да правят, нали, и са намерили точно такава компания. Аз, примерно, за мен лично мога да кажа, че имам и аз някакви неща, дето са ми интересни. Имам и такива, които не са ми интересни, но на мен финтех индустрията въобще не ми е интересна и не бих искала въобще да се занимавам с нещо такова. И, нали, го знам, това е просто няма да се занимавам с финтех компании, да ходя на интервюта при тях и така нататък, но пък нямам и някакъв строго индивидуален мен за момента, който искам да подхващам. И то по-скоро е какво е интересно. Примерно, да кажем, на мен в момента това, което правя, да мапвам някакви данни, защото какво правим в крайна сметка, девелопери, взимаш някакви данни и изкарваш като някакви други данни. На всяко едно ниво това правим. До процесора. Общо взето. Най-високото ниво на application това правим. Но въпросът е, че ако мапваш тези данни, нещо, което е интересно, същата задача, която ще е скучна на едно място, примерно в payment industry, добър пример, да се дойде да интегрирам на payment индустрията с чупени тапита, не ми беше много интересно, но имаше други много интересни неща, които там научих. Но да правя същата тъпа интеграция за, да кажем, нещо, което ми е интересно, покер или гейминг. Това ми е супер интересно, защото ми е интересен домейна. Да. Друго нещо, което не споменахме обаче, освен домейна, и ти зависи колко технически човек искаш да бъдеш, много по-големите компании имат така наречени platform engineers. Това са хора, да кажем, в Uber, ще дам за пример, понеже за тях знам как работи. Това са хора, които реално билдват продукти вътрешно за използване в компанията за разсмяна на живота на другите девелопери. Т.е. ти може да си продуктова компания, която е за споделяне на път с коли, нали, това беше там, таксите се едно, но в същото време ти не се занимаваш толкова с домейна. Т.е. ти, въпреки че си в тази компания, ти не си в домейна на компанията, ти си в домейна, аз трябва да реша проблем, примерно как да бъдат по-ефективни сервисите ни в Go и да напиш някакви къстъм библиотеки, които да ползваме или да направя по-лесно нещо, което девелоперите правят. И така ти не можеш да гледаш само домейна на компанията, а по-скоро скопа на работа, по която ще работиш. И е много важно да си прецени човек за себе си какво иска. Но аз много харесвам този тип работа. В момента, когато имам възможност, винаги бутам да взимам този тип задачи. Нали, да имплементирам някаква контейнеризация или да имплементирам, дори това логинг не беше толкова интересен, но нещо, което е по-свързано с платформата, което е чисто девелоперско DevDev умение. А ти какво смяташ, че е полезно от това? Не, това ми звучи като нещо, което много те затваря в скопа на самата платформа. Т.е. това не е нещо тривиално, което ще го видиш и утре, да кажем, или в следващата ти работа и така нататък. И не смяташ ли, че това ти слага ни капаци така отстрани, чисто като развитие? Кое? Това, че си конкретизиран върху една платформа, един сервис, нали, реално не учиш ли малко по-бавно така? И то като кажем платформ инженеринг, да кажем, аз идвам при тебе, всичките ни заявки минават през Nginx, някакъв прокси. Mm-hmm. Е, пак се връщам към този проблем. Си ти казвам, ами най-сплоше много яко е тук да може да правим едни конкретни видове информация допълнително да се появява. И ти трябва да напишеш прокси, което да бъде level 7 прокси, на application level, на който е на другите сервиси. Yeah. И сега като седнеш го напишеш това прокси, то е напълно domain agnostic, но ти ще научиш страшно много за това как работи HTTP. По принцип, да. Как работи, нали, на много по-основно ниво, такива фундаментални знания, които са ти полезни за всичко.
И моето наблюдение поне за сега е, че ако ти имаш много добри фундаментални знания, ти винаги ще можеш да седнеш и да си накляпаш, нали, интеграцията с някакво API или някакъв, ще си напишеш някакъв фронтенд. Сега, нали, трябваш добър дизайнер, за да го направиш красив, но винаги ще можеш да вземеш някакви готови компоненти, да ги шляпнеш и да презентираш данните с тях. Да. Но и този тип, ти ако взимаш добри фундаменти, ще стигнеш и това ще можеш да го направиш, ще стигнат интересна задача. Да. Прав си за това нещо. Добре. Аз, тъй като рано малко надвиших нагоре до около участва на артия лимит, искам да ти благодаря за това, че се съгласи да участваш. Сигурна съм, че за всички наши хора, които те познават и за тези, които не, ще бъде интересен разговор, тъй като обсъдихме доста неща между другото, не беше такива стандартни въпроси. Да благодаря ти за участието. Благодарим и на хората, които отделиха това време, за да ни слушат. Някакво финално послание към хората имаш? Аз не обичам много добре мотивейшно. Ето. Новата ми философия, която за сега се опитвам да спазвам и за сега много добре ми се получава, е прави това, което ти харесва да правиш. Тоест не се опитвай да насила да правиш нещата, които не са за теб. И постоянството много лесно се изгражда, когато правиш нещата, които са ти приятни. Тоест много е лесно да си постоянен в това, да учиш или да четеш или да занимаваш нещо, стига да ти е приятно и кое ти е приятно и да се караш на сила да си постоянен, много сложно. Така че моята мотивация е правете това, което ви харесва. И не се мачете с нещата, които не ви харесват. Само време на време. Кей, Старко, супер наложително, ама то такива са малки случаи. Аз също съм съгласна с това. Добре, ми... Много ти благодаря, че ме покани също така, Тони, мерси, за хостването. Добре, благодарим ви.